Леле, но остана тъмно тук. Къде изчезнали всички? Много ми страх от тази тъмнина, в този музей. Не е толкова страшно. Как ще не? Хора, според мен втасахме. Май музеят е заключен и ние сме вътре в него. Имаш ли срама да спиме тук? Революция! Това е истина ли? Наистина ли си ти? Сигурно си революционер? Да, давай после. И как се успя тук? Как така си жив? Моята статуя поживя, за да видя децата на новото време. В такъв случай ще ни разкажете ли нещо за четата си и вашите идеи за свобода? Създадох БРЦК в Букурещ, а след това тръгнах да обикалям родината България, за да изградя революционни комитети и публични краища за освобождението на българския народ. При осъществяването на тази задача разчитах единствено на собствени сили и на будните българи. Особено силно развита беше комитетската мрежа във вашия край, където изградих 8 революционни комитета: Гложене, Голям Избор, Тетевен, Видраря, Джурово, Етрополе, Правец и Орхание, днешният Ботевград. Аз посветих целия си живот на идеята за свободата на България, която и така не можах да доживея. Вие сега я имате. Ценете я и я запазете. Вече трябва да се връщам, защото почти си съм. Борете се, деца, борете се за това, което искате, както ние се борихме за вас.